ситуация. И това е работа за 5 минути, както ти иде целия ден сега. Айко става, всичко се троши. Крайно едно 12 до 15 години са били тук тия. Тук е резбата остана вътре. Те са пълни бокуци. Тук се отзива някаква шива, разбайма. И накрая се чупи. Ако не може да се отвие, всичко клясало.